Делимано ви представя новата философия в готвенето. Здравословно, бързо, само с капка мазнина и вкус, който не може да забравите. Освен, че ястието ще бъде много диетично и здравословно, ще има и много хубав вид. И вкусно, най-вече. И вкусно. Комплектът Делимано Мега Сет Плюс отговаря напълно на тази философия. В кухнята на Делимано гостуват Даниела и Рина. Те ще разкажат за удоволствието да готвиш в съдовете с керамично покритие Делимано. Ето сега, вижте сега как се обръща майсторски. Тъй като винаги съм имала проблем с палачинките и никога не съм си оцелвала точния тиган, когато ми се обадиха и ми предложиха целия сет на Делимано, просто нямах никакви съмнения. Абсолютно никакви. Първото нещо, което всъщност направих, това беше палачинки. Те станаха така, както в момента ги правим. Много бързо. Ето, както виждате, си пипаме с ръце и няма никакъв проблем. Нищо не залепва, нищо не загаря и палачинката е готова. Ето сега тук така. Тази палачинка ще я сложим. Делимано Мега Сет Плюс е комплект от 10 части. Ако трябва да купите по-отделно всеки един съд от комплекта, това ще ви струва с 109 лева повече. Вижте първите 5 съда, които получавате с комплекта. Голяма, но изключително лека тава с керамично покритие, подходяща за класически ястия на фурна. Лок тиган с голям обем за традиционни и екзотични ястия. Грил тиган с оребрено дъно за истински грил вкус. Енергоспестяваща плитка тенджера за сотиране, задушаване и варене. Дълбока тенджера перфектна за супи, варива, паста и бланширане. Останете с нас. След секунди ще ви представим и останалите 5 части на комплекта Делимано Мега Сет Плюс. Има хора, които може би вече имат съдове в кухнята, обаче бих им препоръчала да пробват Делимано и то точно този големия сет. Просто друго не ти трябва. Не взема место. Това е много удобно. С комплекта Делимано Мега Сет Плюс получавате и тиган за пържене, в който само капка мазнина е достатъчна. Касерола, идеална за приготвяне на гарнитури, вкусни сосове и десертни кремове. Тиган за палачинки и 2 капака от огнеопорно стъкло с дръжка от бакелит и удобен улей за поставяне на бъркалка. Тук това е хубавото, че всичко имаш един и същи стил, което мисля, че и не е без значение. Когато си закупихме този голям комплект, събрах всички мои тенджери, които не бяха лоши, но не са Делимано, и ги подарих на една моя приятелка на вилата. Делимано Мега Сет Плюс е удобно решение за всяка кухня. Убедени в качеството на комплекта, ви представяме 15 дни тест период. С Делимано Мега Сет Плюс готвите диетично и здравословно само с капка мазнина. Керамичното покритие ви гарантира вкусни ястия, които не загарят и не залепват по дъното на съда. За мен има много голямо значение нещата, които ги купувам, с каква гаранция са. И при 5-годишната гаранция, която дава Делимано, мисля, че нещо много добро и много сигурно. В нашето домакинство сетът на Делимано е абсолютно достатъчен. Делимано Мега Сет Плюс от 10 части се състои от съдове, които не се повтарят и са специално подбрани, за да удовлетворят всяко кулинарно желание. Лесно ги подреждате един в друг и така спестявате много място в кухнята. Палачинка за изложба си направила, но това е само благодарение на тигана. Да знаеш, ако мислиш, че благодарение на някакви, кой знае какви умения, не. Това си е точно благодарение на тигана. Комплектът Делимано Мега Сет Плюс събира в едно всички необходими съдове за кухнята. С него спестявате 109 лева и получавате изключително качествени съдове с 5 годишна гаранция. Сега е моментът да се обадите и оборудвате кухнята си с последно поколение съдове с керамично покритие. Получавате революционна технология за готвене на страхотна цена. Делимано Мега Сет Плюс е комплект от 10 части, с които лесно реализирате всяка кулинарна идея. Керамичното покритие гарантира готвене без загаряне и залепване на храната по дъното. Устойчивата структура от кован алуминий от външната страна осигурява здравина и по-бързо затопляне. Не забравяйте, че може да закупите съдовете Делимано и по-отделно.